Внимание, участници в кучешкото шоу! Казвам се Крикет Грин и имам съобщение! Ти ли? Съжалявам за по-рано. Бях толкова зает да те защитавам, че не разбрах колко те нараних. Гордея се с теб и Мелиса. Затова отидете на сцената и покажете какво можете, защото съдиите ще ви гледат зорко. Нали така? Да, да, абсолютно. Подкрепям те, Тили Грин, 1000%. А на мен са ми нужни само 100. Добре, момиче, аз знам, че ти е трудно, но трудно е дума като всяка друга, като картоф или безсмислен. Единственото важно нещо е да отидеш там и да им покажеш какво куче си всъщност. Запомни едно. В козичка няма У, но има К и Ч. Така почти се получава куче. А сега да им покажем. Какво ще кажеш? Давай ти! Не мога да повярвам. Тя има дух на куче. Знаех си, че можеш, Мелиса. Това е куче.